4 години. Кое? Аз след 3 години ще мога кървото. И хора, само се включвам. Чайте. Вече с коледна шапка. Пишете го в TikTok. Само се включваме, за да ви кажем някакви неща, не знам. Просто правя някакво. Това няма го казвам, сигурно YouTube ще ме банат. Знаем го много добре отпреди. И да, ще качвам още видеа сигурно утре или други ден. Ето. Вече сме в евро. Чай, аз това го казах миналото видео, макар и. Какво му изобщо смисъл на? Знаеш, че ако... И скоро излиза новия филм. Или нещо от сорта на сериал. Да. Очаквайте го.